За пресконференции към най-важното, зеления килим. Нали така, Пламен? Да, ние сме ли през Минахме през джакузито, макузи, всичко. Съблекана на гости вие? Туалетна, всичко пробвахме. Да, пресконференцията. Тук за BBC и за Sky Sports. И излизаме вече за големия матч на самия стадион. Виждате, тук вече има и охрана. Няма да ни пуснат. На тревата не пускали. Не, до тук. На скамейката само. Колко хиляди казахте? 60 и колко хиляди? 60 няколко хиляди. Ето виждате, между другото, тук в началото е изкуствена трева и пред скамейките. И след това почва естествената трева, която в момента се напича изкуствено. И ето, приятели, всеки момент Се затопля, че е студенко. стъпим вече на самия терен на Емериц. Защото е зимно време и доста студеничко в момента. Виждате каква конструкция. Огромна. Среща е таблото, видеомонитора. Бяхме и там горе в ложите. Ето ги резервните скамейки, които в момента имат калъфи. Да. И това е постоянно ступ, който Треньорската зона, очертана. на България. Там има един надпис. Арсенал България. Каквото и да означава това. Вратите къде са, бе, Пламен? Ама отзад, ама какво има си там отвори, където ги слагат след това?